Уважаеми колеги, здравейте! Започва третият последен етап от нашата процедура за избор на генерален директор на Българското национално радио, именно изслушване на допуснатите кандидати. Ще го направим по реда на внасянето на техните документи в СЕМ. Първият ни кандидат е сегашният изпълнителен директор, временно изпълняващ длъжността изпълнителен директор, господин Милен Митев. И искам първо да ви запозная с малко с регламента на изслушването. Господин Митев ще има 10 минути да представи своята концепция. Ще има 15 минути да представи своята концепция. След това всеки член на съвета ще има 10 минути за въпроси и отговори към кандидата. И след това колегите от Българското национално радио ще имат възможност 20 минути да му задават въпроси. За първи път правим изслушването онлайн. Безкрайно благодаря на Радио Бинар за съдействието, че са тук и колегите от радиото ще могат да използват тяхната платформа, за да питат всичко, което ги интересува. Така че добре дошли още веднъж. Милена, заповядай. Уважаема госпожо председател, уважаеми членове на Съвета за електронни медии, благодаря ви за тази възможност да представя своята концепция за развитието на Българското национално радио. В момента се намираме в повратна точка за развитието на медиите. Възходът на нелинейните медийни услуги и технологиите разширява неимоверно разбирането ни за това какво е медия. За първ път в историята неограничен ресурс, какъвто и интернет, се използва като среда за разпространение на медийно съдържание. Пандемията от COVID-19 допълнително повлия на начина ни на живот и подейства като катализатор на промените в медийния сектор. Ограничителните мерки промениха нагласите на потребителите и принудиха традиционните медии да ускорят прехода си към мултиплатформено съдържание. В същото време се наблюдава нарастване на интереса към програмите на обществените медии. По данни на Европейския съюз за радио и телевизия EBU, през март 2020 година, първият месец на налагане на противоепидемични мерки, се наблюдава ръст на слушаемостта във всички програми на обществени доставчици, на радиоуслуги във всички възрастови групи. Също така се наблюдава ръст на посещенията на новини в техните мобилни приложения от почти два пъти и ръст на посещенията на новини в техните сайтове над 2,5 пъти. Това показва, че пандемията създава както препятствия, така и възможности пред обществените медии, тъй като именно в ситуация на криза хората се обръщат към тях като източник на достоверна и надежна информация. Тук радиото трябва да се възползва от тази възможност и да последва своята аудитория, като предлага нови форми на своето съдържание, без да прави никакъв компромис с неговото качество. Смятам, че днес повече от всякога българското общество има нужда от силни и независими обществени медии за борба с дезинформацията, за преодоляване на проблемите при представянето на новини и актуална информация, за утвърждаване на ценностите на демократичното общество и свободата на медиите, за преодоляване на разделението в обществото, ясен сигнал за което е обстоятелството, че вече за втори път тази година имаме предсрочни парламентарни избори, за да прави повече инвестиции в българската култура и изкуство. Ако бъде генерален директор на радиото, ще поставя като основна задача пред него пренасянето на традиционните му предимства и ценности като качествена журналистика, задълбочен анализ, социална отговорност, многообразие на гледни точки, подкрепа за всички групи от българското общество в дигиталния свят. Следващите няколко години са ключови за постигането на тази задача. Тя изисква да променим нагласите си за това какво е радио, да сме отворени към нови формати, да не се страхуваме да експериментираме. За постигане на описаната цел ще поставя пред себе си и пред ръководния екип на радиото няколко основни приоритети. На първо място, подобряване на достъпността на съдържанието. Съдържанието е всичко, но ако то не достига до аудиторията, губи своето значение. Тук става дума за две групи мерки. От една страна програмни, които да повишат атрактивността на предаванията, и от друга страна технологични, използването на нови средства за достигане до аудиторията и комуникация с нея. А следващият приоритет ще бъде единното планиране и управление на съдържанието на медийните услуги на БНР във всички линейни и нелинейни платформи, което ще помогне на Националното радио да се утвърди като основен
източник на надежна информация и в интернет. Други приоритети ще бъдат инвестициите в развитието на журналистите и на ръководителите в радиото, инвестициите в техника и информационни системи, които да подобрят ефективността на работа и не на последно място прозрачност на вземаните решения и отчетност както към екипа на БНР, така и към цялото общество. Една от областите, които имат нужда от подобрение в радиото, е стратегическото планиране. Успехът на една промяна зависи до голяма степен от качеството на анализа на настоящата ситуация и плана за въвеждане на тази промяна. Поради това в първите месеци на мандата ръководният екип ще разработи стратегии за развитие в основните области на дейност на БНР. Тези области могат да бъдат разделени условно на основни дейности, към които отнасям програмите, нелинейните услуги, музикалните състави и архивите и съпътстващи дейности, техниката, развитието на екипа и финансите. По отношение на програмите в момента се наблюдава известна липса на координация. БНР създава 2 национални и 9 регионални програми, разполага с мрежа от кореспонденти и стрингери в страната и чужбина, но тези ресурси не се използват достатъчно ефективно и не поддържат добра комуникация помежду си. Друго предизвикателство пред радиото ще бъде и преодоляването на разликата в натовареността и работните процеси на отделните програми, които водят от една страна до разлика в качеството на крайния продукт и от друга до усещане за неравно третиране от колегите в различните програми. Успехът на програмите на радиото ще зависи също така до голяма степен от комуникацията му с аудиторията, както чрез средствата на социологията, така и чрез директни канали за комуникация. Основен акцент в развитието на програмите ще бъде засилването на ролята на програмна дирекция като координиращ център. Важните решения, свързани с програмното съдържание, ще се вземат от програмен съвет, което ще гарантира баланса от една страна между запазване на идентичността на всяка програма и от друга синхрона на работа в системата на БНР. Във всички програми на радиото ще бъдат обособени журналистически екипи, които да се занимават със създаването на новини и актуална информация, както и екипи за проверка на фактите, като ще се започне с специализиран екип за проверка на фактите, свързани с COVID-пандемията. За преодоляване на разликата в работните процеси между различните програми и обмен на опит ще се правят повече работни срещи и семинари с участието на колеги от радиото и външни експерти. Радиото ще се стреми да комуникира непрекъснато със своята аудитория и да получава обратна връзка от нея, както чрез по-детайлни социологически проучвания, така и като използва интернет и социалните мрежи за директна комуникация. В програма Хоризонт, като основната информационна програма на БНР, ще се работи за подобряване на качеството и достъпността на новините. Ще се развива мрежата от кореспонденти в страната и чужбина. В програмата ще присъстват повече репортажи. Специално внимание ще се обърне на разследващата журналистика, която изисква сериозен ресурс към време и средства. Програма Христо Ботев ще се стреми да запази статуса си на мястото за култура в българския радиоефир. Освен пасивен наблюдател на културните процеси в държавата, програмата ще бъде и активен участник в тяхното развитие. Регионалните програми на БНР, които вече са се утвърдили като основен източник на информация на регионално ниво, ще се стремят да затвърдят своето присъствие като фактор в регионите, в които работят, чрез изнесени предавания, партньорство с местни организации и повече форми на пряка комуникация с аудиторията си. Основна роля в развитието на радиото през следващите няколко години ще играят нелинейните медийни услуги. Те ще се развиват в няколко направления. Достъпност на ефирното съдържание онлайн, създаване на нова медийна продукция, предназначена изцяло за разпространение чрез интернет и нелинейни платформи, като подкасти, фичери, стримове и създаване на музикални продукти, звуко- и видеозаписи, както на съставите на БНР, така и на други артисти. Може да се каже, че в момента нелинейните услуги на радиото са в етапа на своето прохождане. Липсата на координация, за която стана дума при ефирните програми, се проявява още по-силно при нелинейните услуги, тъй като те нямат истории и традиции, на които да се опрат. Решенията, които се вземат следващите месеци и години, ще бъдат ключови за позиционирането на радиото и значението му като водещ доставчик на нелинейни медийни услуги. Към момента липсва ясна визия за развитието на нелинейните услуги, които радиото предлага. Кой ги създава, как се разпространяват, как измерваме техния успех и неуспех, което пък води до неефективно използване на ресурсите на БНР. Също така, нелинейните услуги, които създава БНР в момента, не са недостатъчно популярни сред аудиторията. За преодоляване на тези предизвикателства, нелинейните услуги трябва да се третират като интегрална част от медийното съдържание на националното радио, което означава да следват същите механизми на координация, приложими за ефирните програми, разбира се, като се отчете спецификата на всеки формат. От началото на годината
Над 78% от посещенията на страници на радиото са дошли от мобилни устройства. Това показва огромното значение на тези устройства за привличането на нова аудитория. Поради това възнамерявам незабавно да започне разработката на мобилен сайт на радиото, който да бъде по-удобен за преглед на мобилни устройства, а на следващ етап да бъдат разработени мобилни приложения, чрез които отделни медийни услуги на БНР да достигат в по-лесен и удобен формат до цялата аудитория. Необходимо е също така по-ефективно използване на ресурсите на Радио България и Бинар и акцент върху маркетинга на новите услуги, тъй като това също е област, която има необходимост от подобрение в радиото. През последните години определено маркетирането на нашите нови услуги и продукти не е на необходимото ниво. Освен създаването на медийни услуги, БНР разполага и с 6 музикални състава. Тяхното управление през годините е показвало променливи успехи, като се откоряват няколко основни проблема. Ниско ниво на възнагражденията на музикантите, недостатъчно добро планиране и популяризиране на публичните събития и неизползване на потенциала на музикалните състави. За преодоляване на тези дефицити е необходимо да се обърне повече внимание на менеджмента на музикалните състави, който изисква специфични умения. Затова БНР ще се стреми както да повишава експертния потенциал на своите служители, така и да търси външна експертиза. За да се постигне по-добро развитие на съставите, радиото също така ще търси партньорство с други организации, с организатори на събития, в които съставите могат да вземат участие, с технологични компании, с други медии, за да може музикалните състави да реализират не само звукови, но и видеозаписи и да излезем на пазара на нелинейните услуги с адекватен на времето музикален продукт. По отношение на музикалните състави също ще фокусират сили маркетинговият екип на радиото. Националното радио поддържа звуковата памет на страната. Един богат архив събрал над 1,5 милиона архивни единици. В тях има както ценни музикални произведения и изпълнения, а така и документални свидетелства за исторически събития и личности. Като основни проблеми тук се откоряват високите разходи за поддръжка на оригиналните носители, ниската степен на цифровизация, към момента под 20% от архивите са дигитализирани, което води до слаба достъпност и ниска популярност сред аудиторията. За ускоряване на цифровизацията ще бъдат повишени инвестициите в хора и техника. В момента съдържанието на архивите на радиото е достъпно частично за потребителите чрез специален сайт. Логична стъпка в неговото развитие е разработването на мобилно приложение, съобразено специално с спецификата на архивното съдържание, което да го направи по-популярно сред българското общество. С оглед високите разходи за поддръжка и дигитализация на архивите, радиото ще търси активно възможности за външно финансиране на проектен принцип по национални европейски програми. Дейността на БНР е силно зависима от техниката, която организацията използва. Стратегията за технологично развитие ще бъде свързана с превръщането на радиото в технологичен лидер, както при линейните, така и при нелинейните услуги. Предвид огромното значение на информационните технологии за всички останали процеси в радиото, намирам, че за подобряване на тяхното управление е необходимо обособяването им в отделна структура, което ще позволи по-ефективното им планиране и управление. Радиото – това са хората, които го създават. Именно към тях ще бъдат насочени усилията на ръководния екип, защото от тях зависи реализирането на всяка една от поставените цели. Инвестициите в хората означават инвестиции в тяхното развитие. Те ще бъдат насочени в две основни направления. Инвестиции в ръководните умения, защото това ще намери отражение върху работата на всеки човек, и развитие на уменията на журналистите за работа с дигитално съдържание и нелинейни платформи. Основна задача на ръководния екип на радиото ще бъде повишаването на ангажираността към организацията и на мотивацията на хората. В началото на тази година Имате 3 минути още. Благодаря. Започна процес на реформи на възнагражденията, който доведе до натрупване на известно напрежение. Необходимо е да се направи анализ на извършените промени, да се оценят резултатите от тях, да се направят необходимите корекции, за да може системата за възнаграждения да бъде фактор за мотивирането на хората. Основната задача на радиото е да изпълнява своята мисия, но въпреки това разполага с много възможности за привличане на допълнителни приходи. Смятам, че за по-ефективното управление на приходите е необходимо обособяването на една търговска дирекция, която да управлява всички приходни потоци. С оглед изтичането на времето бих искал да се спра последно само на обстоятелството, че постигането на поставените цели изисква промяна. Не само в начина на работа, но и в отношението към работата. Промяната е възможна само с участието на работещите в радиото.
Поради това на първо място трябва да се обърне повече внимание на комуникацията. Ключово за всяка нова инициатива е идентифицирането на агентите на промяната. Тези ръководители и специалисти, които са готови да прегърнат промяната и да работят за нейното реализиране. Необходимо е също така в организацията да се установи култура на известна толерантност към допускането на грешки, тъй като грешките са неизбежна част от всеки процес. И трябва да намерим правилните механизми да анализираме грешките и да намаляваме последиците от тях, а не да търсим единствено тяхното санкциониране. Само така хората ще се чувстват свободни да напуснат познатите води. За да бъде успешна промяната, е необходимо също така у работещите в радиото да се създаде усещането, че всички сме в един отбор и това, което е добро за радиото, е добро за всеки от хората, ангажирани с него. Свърши ми времето ли? Не, една минута. Но защо смятам, че именно аз бих могъл да ръководя този отбор? По-голямата част от досегашния ми опит е преминал в Българското национално радио. С оглед на това, че през последните години наблюдавахме известна нестабилност в неговото управление и старта на някои промени, които доведоха до натрупване на напрежение у служителите, смятам, че основно за организацията в момента е гарантирането на сигурност и стабилност. Както във вътрешен план, за да се анализират и стабилизират извършените промени и да се подготви радиото за пътя напред, така и във външен план да се гарантира свободата на журналистите, спокойствието и ненамесата в тяхната работа. Надявам се, че с досегашния си опит в радиото и обстоятелството, че познавам както начина му на работа, така и хората, които работят в него, ще мога да осигуря тази необходима стабилност. Благодаря ви за вниманието. Ние също ще задаваме въпросите си по азбучен ред. Аз започвам. В концепцията пишеш за нов модел на финансиране на БНР. Настоявам да го чуя. Благодаря. През изминалата година имаше работна група, която работеше по реформа на начина на финансиране на обществените медии. Законопроектът, който изготви тази група и който не стигна до гласуване в законодателния орган, предвиждаше промяна в модела на финансиране, който в момента е изграден на базата на час програма. Т.е. радиото получава определени пари за всеки час създавана от него програма. Това е вече неадекватно на днешното време с оглед на това, че Националното радио извършва много други дейности, които не са линейни програми. Необходимо е да започнем от подробно разписване на обществената мисия на радиото. Обществото да каже ясно какво иска от националната си медия и на базата на това да бъдат оценени разходите за изпълнението на обществената мисия и това да бъде начинът на формиране на финансирането, защото всеки друг случай ще води до риск от недофинансиране на дейностите на БНР. В момента парите, които получават от бюджета, са около 54 милиона. Да. Стигат ли ви? Почти. Истината е, че финансовото състояние на радиото далеч не е трагично. Необходимо е малко да бъде повишено финансирането от гледна точка преди всичко на повишаване на доходите на работещите. Както вече споменах, всяка една промяна е невъзможна и немислима без участието на хората, които създават радиото. И за да се случи това, те трябва да бъдат мотивирани да работят, те трябва да се чувстват добре на своето работно място, да се чувстват горди да бъдат част от БНР. В този смисъл вече имате нова методика за оценка и за заплащане. Мисля, че съвсем наскоро я въведохте, да. Беше приета. Какви са резултатите? Каква е реакцията? При първото прилагане на системата за оценка имаше сравнително малко наброй възражения, което смятам, че е добър знак. Разбира се, има доста хора, които изразяват негативни мнения за един или друг аспект на системата. Поради това в момента тече анализ както на резултатите от оценяването, така и директна анкета към служителите на БНР, които да дадат своето мнение за различните елементи на системата за оценка. На базата на тази обратна връзка ще преценим необходимостта от корекции, които да бъдат въведени още преди следващото и прилагане. Това е добре. Така, сега. Тежки времена, COVID, много избори. Хората стигат ли ви да покриете всичко? В някои екипи има по-голяма натовареност.
мисля, че като цяло БНР успява да се справя със своите задачи. Това не го спорвам. Разбира се, изобщо, ние правим мониторинги, има рейтинги. Изобщо не подлагам на съмнение това, че БНР се справя чудесно. Питам как? Разбира се, особено ако искаме да бъдем по-силни в дигиталното пространство, ще ни бъде необходим и допълнителен експертен потенциал. Надявам се, че още в следващите няколко години това ще може да се случи. Ние вече сме подали предложението си за бюджет за следващата година, което беше съгласувано с Съвета за електронни медии, в което залагаме едно леко нарастване на доходите на хората, което, ако бъде одобрено, ще ни позволи и да подсилим екипа си с нови експерти. Имате предвид някакъв специален подбор, нали? Конкурсен? Да, по принцип имаме вътрешни правила, съгласно които за повечето длъжности в радиото е необходимо провеждането на подбор за тяхното заемане. До каква степен са верни твърденията на колегите от радиото, че администрацията е твърде голяма и би могла да бъде намалена за сметка на редактори и репортери на творчески персонал? Чувал съм и преди такива твърдения. Според мен администрацията оперира доста близо до оптималния си състав. Ако трябва да говоря с точни данни, цялата администрация на БНР, ако включваме техниката към администрацията, съставлява около 310 души в град София от 950 човека състав. Около 130 човека са техниката, т.е. чистата администрация е под 200 души. Не мисля, че е възможно на много места оптимизиране и съкращаване. Разбира се, една оптимизация на състава на радиото не може да се случва самоцел, но тя трябва да мине първо през анализ на натовареността на всяка една структура и работно място. Благодаря и последен въпрос имам. Той е свързан с международната дейност на радиото. Така разбирам, че вървите към разбирателство с обществената телевизия и с БТА да обедините усилия да пратите повече кореспонденти зад граница. Има ли такова нещо, защото аз го намирам за много положително? На мен също такава идея ми се струва положителна. На този етап това е наистина само идея, която беше изказана в публичното пространство от генералния директор на БТА. Разбира се, ако бъде възложено управлението на националното радио, с радост бих провел подобни диалози с колегите от БТА и БНТ, за да видим по какъв начин бихме могли да си сътрудничим в интерес на българското общество. Много благодаря. Радвам се, дано успеете да го направите и да постигнете договореност, да имаме повече хора на място. Аз свърших 4 минути по-рано. Госпожо Георгиева, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Господин Митев, аз ви поздравявам за прецизната подготовка по представянето на вашата презентация и концепция. Един от моите въпроси беше свързан с изложената теза и изложената теза във вашата концепция за необходимостта от една по-ясно дефинирана мисия на Българското национално радио, и получих своя отговор. Нека да преминем към финансовата политика, която описвате, и модела на финансиране, който има в момента Българското национално радио. Желанието ми е да разширите своя анализ, така че да има възможност да го чуем и тук. Както вече споделих, смятам, че пътят напред за радиото, а и за националната телевизия като обществени медии, е финансирането им да бъде обвързано с обществената им мисия, а не само с времетраенето на линейните им програми. При всички положения обаче в момента работим в тази законова рамка и с оглед на това, че бъдещите промени в закона са евентуално несигурно събитие, трябва да планираме извършването на дейността си в тази рамка. Наистина, финансирането, което в момента получава радиото, е недостатъчно за изпълняването на някои дейности. Преди всичко е недостатъчно за предприемането на по-смели стъпки за развитие, особено на нови услуги в нелинейните платформи. Като цяло е необходимо, може би, съвсем малко повишаване на финансирането, и то основно в частта относно доходите на хората.
Разбира се, бихме се радвали и на малко повишаване на финансирането за капиталови разходи и техника, което да ни позволи да бъдем и технологично по-модерни, но радиото би могло да работи и в рамките на сегашните си финанси, стига да му се даде възможност малко да повиши доходите на работещите. Тоест, това е отговор и на въпроса как ще постигнете финансови и нефинансови стимули за служителите на БНР? Ами, към момента въведената система за оценка на трудовото представяне има сравнително малко отражение върху индивидуалното възнаграждение на всеки един служител. Така се договорихме с синдикатите, тъй като преобладаваше мнението, че е необходима предпазливост в първите стъпки на разработване на тази система. В бъдеще, разбира се, тя може да се разгърне и в по-голяма степен да служи като мотивиращ фактор, като влияе повече върху индивидуалното възнаграждение на всеки служител, но в крайна сметка опираме до това, че ако разпределяме 5 лева, те винаги са си 5 лева, независимо в каква пропорция се разпределят. И основната пречка пред едно наистина качествено повишаване на дохода и стандарта на колегите от радиото е преди всичко цялостната финансова рамка, в която се разполагаме. Защо уеднаквяването на стандартите и условията на работа в отделните национални и регионални програми е един въпрос, който последните конкурси ние често задаваме? Защо я има тази огромна разлика? И огромна ли е тя? Смятам, че не е чак толкова огромна, но разбира се, има такава разлика. Най-малкото регионалните програми оперират по доста различен начин от нас в София, защото разполагат с много по-малък числен състав. Там на хората им се налага да вършат по няколко неща, натовареността им е разпределена по различен начин. Разбира се, това винаги ще остане като обстоятелство, т.е. хората, които правят регионалните програми, няма да са толкова като брой, колкото хората, които правят Хоризонт и Христо Ботев, но въпреки това смятам, че чрез повече комуникация, чрез обмяна на опит между колегите, които са работили на различни позиции в различни програми, може да се постигне един по-голям синхрон в работата на БНР. Добре, благодаря. Аз също. Госпожо Еленова, заповядайте. Благодаря, госпожо Жотева. Господин Митев, благодаря за концепцията, за вашето участие също. Приемам задаването на нашите въпроси като желание да получим гаранция от вас, че всички тези намерения вие бихте могъл да ги изпълните. В някакъв смисъл госпожа Жотева зададе също така въпроса за новия стил за усъвършенстване на системата за оценяване, която започна през 2021 година да се внедрява. Предполагам, че за това казахте, че има някакво напрежение в колектива. В самата презентация го казахте и правя препратка от отговора ви преди малко. Да, смятам, че е логично въвеждането на нова система и то такава сериозна стъпка, която има потенциал за влияние върху възнаграждението на хората, особено с оглед на и без това не до там високите им заплати, да се посрещне с недоверие, да се посрещне с много въпроси. Хората се притесняват дали ще бъдат оценявани субективно, до каква степен оценяващите ръководители наистина имат задълбочен поглед върху тяхната работа. Има критики към определени показатели, доколко са приложими за относително кратките 3-месечни периоди на оценяване, които смятаме да прилагаме. Всичката тази обратна връзка ще бъде взета предвид и още при следващото прилагане на системата за оценка се надявам. Как мислите да преодолеете това усещане за несправедливост при третирането и как ще гарантирате също така и максимална заетост на служителите си, пунктове, които коментирате в представенето си, в презентацията, която аз имам. Първо, всяка корекция в тези правила за оценка. Като вие сте в някакъв смисъл на фона на човешки дефицит.
всяка корекция в системата за оценка ще се случва в диалог с работещите, за да се отчете тяхното мнение, тъй като една такава мярка не може да бъде налагана принудително. Тя трябва да бъде възприета от всички работещи в радиото. Наистина се надявам, че с времето и с продължителното прилагане на системата за оценка, с сравняването между различните оценявани периоди, самите оценяващи ще започнат да я прилагат по-добре, оценяваните ще започнат да я възприемат по-добре и тази система наистина да играе ролята на стимул за хората, които извършват по-голямо количество или по-сложни задачи. Колкото до заетостта, една от функциите на системата за оценка, почти всички в момента са фокусирани върху отражението и върху възнагражденията, но реално тя има много други задачи. Една от нейните функции е именно да очертае къде заетостта е твърде висока и къде е недостатъчна, тъй като един от показателите за оценка е именно количеството на извършената работа. Тоест отдели, в които се върви към много голям брой високи оценки, предполагат една свръхнатовареност, към която трябва да се реагира с евентуално разкриване на нови бройки и добавяне на нов експертен потенциал. Така че ако се научим добре да използваме тази система за оценка, тя може да ни даде и много друга важна информация, освен това какво ще пише в фиша на всеки един човек в края на месеца. Моля ви, убедете ме в качествата на вашата финансова политика, която предлагате. В случай, че има промени в ЗРТ, говорите също така за допълнителни приходи в концепцията си. Каква е вашата готовност да ги задействате и кога можем да очакваме да видим резултати? Както споменах, смятам, че за по-ефективното управление на приходите е необходимо да се обособи отделна структура, която да се занимава с всички приходни източници. От една страна да се развие основният източник, който са рекламните и спонсорските договори, които за тази година, заедно с предизборните кампании, формират около 80% от собствените приходи на радиото. Необходимо е да се анализира ценовата политика, която претърпя изменения през последната година, срещу които също има известна критика. Трябва да се видят последиците от повишаването на цените на рекламата, за да може да бъде направена преценка по какъв начин да се структурират рекламните ни продукти за напред. Смятам, че трябва също така да се предлагат различни форми на комплексна реклама, която да включва национални и регионални програми, линейни и нелинейни услуги, което ще повлияе както на популяризирането на новите услуги на радиото, така и би могло да изиграе ролята на допълнителен източник на приход. Разбира се, трябва да обърнем специално внимание и на останалите потенциални източници на приходи, освен рекламата, каквито са концерти на музикалните състави, технически услуги, които радиото може да предоставя, наем на имущество. Надявам се, че в рамките на до една година ще може да се почувства някакъв резултат от едно целенасочено прилагане на политика за по-доброто управление на приходите. Разбира се, това до известна степен зависи от известни рискови фактори, които са извън националното радио, като например пандемичната обстановка, очакванията от някои експерти за настъпване на икономическа криза. Така че ние трябва да имаме готовност и ако настъпят такива обстоятелства, да можем да имаме план за действие, да оперираме и при по-ниско ниво на разходите. Като в тези случаи радиото ще се фокусира върху извършването на повече дейности със собствени сили, по-малко разчитане на външни услуги и повече партньорства с други организации, които да гарантират получаването на различни услуги без допълнителен разход. Следващата тема са музикалните състави. В концепцията си предлагате стратегия за звукозаписна и концертна дейност. Как при тази здравна криза ще се осъществяват концертите и къде ще търсите там да намерите баланса? Наистина, епидемичната обстановка е едно от обстоятелствата, което е извън нашия контрол. Надявам се, че поне в една част от годината ще има възможност за провеждане на събития на открито. Именно за това, като
имаме предвид уроците, които научихме от последната година и половина, трябва да отчетем и тези, и тези факти в, в стратегията за концертната и звукозаписна дейност. Т.е. да прогнозираме в кои моменти ще бъде най-възможно концерти и публични събития да се провеждат нормално и да съберат повече публика. Имаме създадена организация за репетиции и звукозаписи, които да, в максимална степен да опазват живота и здравето на музикантите, като съставите се разделят на части, когато е необходимо. Предприемат се всички възможни мерки за дезинфекция на студията. Надявам се наистина, че уроците, които научихме през тази година, ще ни помогнат много в разработването на такава стратегия. Някаква оптимизация в музикалните състави предвиждате? Тук отново трябва да кажа, че една оптимизация трябва да бъде резултат от внимателен анализ и не може да бъде самоцел само за спестяването на средства. Така или иначе, с музикалните състави и тяхната численост се определят от художествените и творчески планове. Тук не става дума за дейност, която може да се автоматизира. Става дума за изцяло творчески процес. Разбира се, ще водим диалог с ръководството на музикалната къща и диригентите на съставите, но на този етап предпочитам да не гледам на каквото и да било съкращаване на числеността на музикалните състави като на опция. Ще се опитам да обединя два въпроса. Вярвам, че вие ще успеете да ги разделите в отговора си. Единият е базисен, как ще гарантирате свободата на медията. И другият е, казвате в концепцията си, че обществената медия е най-силното оръжие в борбата за дезинформация. Има ли такава според вас в Българското национално радио и вие как ще помогнете в този процес, да не казвам борба? Защото според мониторинг на Съвета за електронни медии и едно скорошно социологическо изследване на перцепция, Българското национално радио доста често дава трибуна за алтернативи методи, които не почиват на научна основа. И по този начин създават възможност ефира да се чуват безкритично различни мнения. Така че това е една моя тема, която е изключително важна. Свободата на медията и сложният и тежък процес за борбата с дезинформацията. А вие го засягате конкретно. По отношение на свободата на журналистите, трябва да я разглеждаме в два аспекта. Първо, свободата в рамките на организацията. Задачата на генералния директор и на ръководството на Националното радио, според мен, е да гарантира ненамесата на административното ръководство в работата на журналистите, в подбора на теми и начина, по който ги представят в ефир. От друга страна и външния аспект, не намесата от външни влияния. Тук Националното радио като обществена медия ще застане с целия си организационен и финансов ресурс и административен, за да защити всеки един от своите журналисти срещу евентуални нападки, посегателства или опити за въздействие. По отношение на борбата с дезинформацията, смея да твърдя, че Националното радио и сега се стреми в максимална степен да разпространява проверена информация на своята аудитория. Разбира се, специално темата с COVID-пандемията води до доста поляризирани мнения. В този аспект се стремим да каним експерти, които заемат различни постове в административни органи или в болници, чиято експертиза е оценена не от Националното радио и неговите служители, а от хората, които са ги назначили на тези постове. Стремим се също така и да дадем трибуна за израз на различни мнения, но именно с оглед на това, че по отношение на COVID-пандемията има множество съмнения за размиване между фактите и мненията, възнамеряваме първият екип за проверка на факти в радиото да стартира специализирано именно по отношение на COVID, което би трябвало да се отрази на информацията, която предоставяме във връзка с пандемичната обстановка.
Ами да, вие малко сте в сложната ситуация, че сте хем кандидат, хем временно изпълняващ и трябва да носите някаква отговорност, но има и тук едно изречение във вашата концепция, с което не съм съгласна, но в някакъв друг разговор ще го продължа. Основната дума в представенето ми и в това, което четох, е диалог. Искате при всяка ситуация, при кризисна, при проблемна да има диалог, трябва и да може да работите, да имате време да работите, т.е. имате ли екип? Да, смятам, че радиото разполага с един вече добре сработен управленски екип, част от който имах възможност да бъда през последната година и половина. Смятам, че този екип е достатъчно подготвен, за да преведе радиото през необходимите промени, които трябва да се случат в следващите години. Тоест, вие не мислите да привнасяте хора, да правите някакъв нов екип, нещо, което всеки нов генерален директор има право? Мисля, че ако има промени в ръководния екип на радиото, те ще са минимални. Както може би сте обърнали внимание, и в самата концепция съм се стремил на много малко места да говоря за конкретни структурни реформи, тъй като идеята ми в тази концепция е била да представя сегашната ситуация и мястото, където бих искал радиото да бъде след 3 години. Пътя от тук до там не е задължително да е само един. Тоест най-добрият път ще бъде намерен именно в диалог, както с ръководния екип, така и с служителите на радиото. Разбира се, диалог не означава, че аз като ръководител или екипа, с който работя, ще отказва да поема отговорност за вземане на решения. Диалогът просто означава, че във всеки един случай, когато това е възможно, трябва решенията да се вземат след изслушване и на хората, които тези решения засягат. Благодаря, господин. А също, госпожо Момчилова, заповядайте. Благодаря. Благодаря ви, госпожо председател. Господин Митев, поздравления за куража. Намирам за резонно, логично и оптимистично, смея да кажа, явяването ви на този конкурс по отношение бъдещето на радиото. Убедителен сте в така частта финанси, финансиране, отчетност, счетоводство, въобще стоково паричната сфера. Тя и така в... Можем да си го обясним с вашата подготовка в това отношение. На мен обаче ми се иска да поговорим за творческата част на работата ви. В тази изключително деликатна ситуация, в която ви се наложи да поемете радиото от една страна, а и в случай, че имате шанса или мал шанса, времето ще покаже да го оглавите в близко бъдеще, аз мисля, че детектор, че катализатор, предизборната ситуация за така, вашите управленски качества и организационни, пък и творчески, това как ще съблюдавате баланса и равновесието между евентуалното смесване на редакционното и платеното съдържание програмно. Това е първият ми въпрос и за да бъдем в режим на диалог, моля за отговора ви и ще продължим. През тази година това са вече третите избори, които се провеждат. Надявам се, че при толкова често провеждане на избори постепенно ще достигнем до съвършенството по пътя на опита. Разбира се, предизборната кампания в радиото се отразява от опитни екипи, както журналистически, така и технически, които вече многократно са преминали през подобна обстановка и са достатъчно наясно с разграничаването между предизборната кампания и програмното информационно съдържание. Дори смея да твърдя, че в предходни кампании сме били твърде предпазливи и понякога сме грешали в информацията си от гледна точка на сигурността, да не бъде възприета дадена новина или актуална информация като някаква скрита форма на предизборна кампания. Мисля, че нашите журналисти вече имат достатъчна увереност
за да могат да навигират този сложен пейзаж и да информират обществото за информацията, която го интересува, без в същото време да засягат чисто политическата страна на предизборната кампания. Приключихте ли? Добре. На вас ще ви се налага и ще ви се налага все повече, евентуално, бъдеще, да работите с, може би така, най-деликатната, най-чувствителната човешка материя, будната съвест на нацията, хората, които най-ревностно отстояват правото на плурализъм, на различни мнения и позиции. В ситуацията на пандемия обаче, каква е опасността с този факт-чек, който ще наложите, с това звено, което ще ревизира данните, мненията и фактите, с които ще оперират журналистите в ефира на Българско национално радио, да се опази баланса, да не се превърне пандемията в инфодемия, каквито опасения вече се програднаха в публичното пространство? Идеята на създаването на този екип е именно да се предпазим от подобен риск, да сме наясно с това, кои тези, които се тиражират в публичното пространство, се създават наистина с цел да дезинформират населението, да го въведат в някаква заблуда, за да можем да сме сигурни в това, което представяме, и в същото време да не заглушаваме различните мнения, защото стига да се спазва разграничаването между факти и мнения, различните гледни точки не бива да бъдат възпирани. В крайна сметка, всеки човек има правото да се изразява свободно. Екипите за проверка на фактите би трябвало да ни помогнат именно да намерим този деликатен баланс, като много се надявам, че те ще могат да бъдат разширени, като започнем от екип в радиото, но в последствие се присъединим към една европейска мрежа на обществени медии с такива екипи за проверка на фактите, които да повишат качеството на предоставената от нас информация. Вие унаследявате един управителен съвет. Виждате ли там съмишленици, съидейници, хора, с които ще можете в синхрон и в хармония да управлявате медията? По-скоро да. Аз наследявам един управителен съвет, но ако погледнем от гледна точка на този управителен съвет, за тях аз съм вече четвъртия генерален директор, с който работят. Тоест, те в още по-голяма степен от всеки друг в радиото имат нужда от известна стабилност и биха искали да намерят тази стабилност в едни ясни правила и процедури в радиото, които да гарантират неговото добро управление и законосъобразно функциониране. В този смисъл мисля, че намираме общ език с управителния съвет и смятам, че до изтичането на техния мандат ще можем успешно да работим заедно за бъдещето на БНР. Обмисли ли сте идея за свикване на обществен съвет, за хора, които да дават идеи за съдържанието и не само? Разбира се, смятам, че общественият съвет трябва да засили своята роля в комуникацията между БНР като обществена медия и обществото от друга страна. Общественият съвет би могъл да бъде изключително полезен за ръководителите на радиото консултативен орган. Разбира се, въпросът за свикването на обществен съвет е въпрос, който трябва да бъде решен след приключването на конкурса. От гледна точка на времето, което прекарах като изпълняваш длъжността, това не е било разисквана тема, но идеята ми, която съм макар и със сравнително бегло засегнал и в концепцията, е засилването на колективните консултативни органи в радиото, сред които и обществения съвет. Знаете, че аз съм съвсем нов член на Съвета за електронни медии и порових се, исках да се запозная с вас, тъй като не се познаваме, в миналото не сме имали тази възможност. И ще си призная, че нещо ме смути, няма да скрия, че имаше и журналистически запитвания до Съвета за електронни медии относно един ваш подпис по казуса с доставка на електроенергия за
знаете, за Българско национално радио. Да. Когато вие все още не сте встъпили в длъжност, накратко за слушателите разяснявам казуса. Имате ли желание да внесете яснота? Това би улеснило и нас, според мен и във ваш интерес, или да оставим на прокуратурата да излезе с решение и да останем в очакване? Да, знам, че тази тема се тиражира в някои жълти медии, затова ви благодаря за тази възможност да я коментирам. След като работих за известно време Българската телеграфна агенция, се върнах в радиото на 1 април миналата година. Тогава заварих ситуация, в която договорът за обществена поръчка за доставка на електроенергия беше изтекъл и течаха преговори с доставчика за сключването на нов договор, който да регламентира доставките и цените на тока след 1 март. Тези преговори се случиха през месец април и към края на месеца подписахме договор, който аз съм съгласувал като административен директор. Впоследствие след подписването на договора, поради причини, които не са ми известни, върху него е поставена задна дата от месец март, към който, освен че аз не съм бил служител на радиото, не е и съществувала административна дирекция. Всички тези обстоятелства са документирани. По случая имаше и проверка на Агенцията за държавна финансова инспекция, която вече приключи с доклад, в който доклад не са констатирани никакви нередности във връзка с това обстоятелство. Благодаря ви. Няма да скрия личното си пристрастие към вашите музикални състави. Поздравявам ви за великолепния начин, по който открихте сезона. Благодаря. Въпросът ми е, имате ли някакви творчески, по-оригинални решения за това, кой ще оглави музикалната къща? Тъй като получихме и писмо от вашите подопечни творци в радиото, които са силно обезпокоени от начина, по който се менежират възможностите на музикалните ви състави. Бих предпочел да не коментирам на този етап въпроси относно личности и конкретни назначения. Като цяло, по отношение на ръководството на музикалната къща, смятам, че наистина трябва да бъде засилен музикалния менеджмент и проактивния подход. Тъй като през последните години като че ли сме доста пасивни в това отношение. Да, разбира се, COVID-пандемията допълнително влоши тази обстановка, но с или без нея имаме нужда от повече активност в промотирането, в развитието на съставите. Смятам, че музикантите имат желание за повече изява и задачата на ръководството е да им предостави тази възможност. Фонда на Българско национално радио, Златния фонд, в тази стара къща, ще си позволя метафората, с която така публичното пространство се говори за Българско национално радио, за най-старата медия, е съкровищница. Мисля си, предвид световните тенденции за крос-промоция между винтидж, между старото златно и модерните методи, линейните, дигиталните на популяризиране, имате ли идеи за това как да се възползвате максимално с това, с което разполагате в БНР? Разбира се, най-важно е да осигурим неговата по-широка достъпност за аудиторията. Защото много хора може би имат бегла представа, че имаме огромно богатство в вид на звуков фонд, но нямат представа какво точно е то. В тази посока стартиралият последните години сайт Архиви БНР е една много добра първа стъпка. В него колегите изваждат конкретни материали, исторически събития, в които чрез звукозапис и свързаната с него информация по някакъв начин обогатяват и познанието на хората за българската история. Смятам, че в тази посока трябва да се работи повече. Трябва да се разработи и мобилно приложение, което да позволи лесен и удобен достъп на аудиторията до такива материали. Често пъти архивите се смятат за евентуален източник на приходи и те биха могли да бъдат такъв. Ако, например, архивни записи се използват за създаване на филми или на реклами, но не мисля, че трябва да търсим непременно приход от предоставянето на достъп до архивите за всеки един български гражданин, тъй като тяхната стойност не се измерва в пари, а именно в културното и историческото им значение. Част от мисията ви. Да. Последен въпрос. Как е осигурен достъпът на колегите ви до работните им места предвид въведения, влезлия в сила от днес зелен сертификат? Зеленият сертификат, тъй като по отношение на мерките за достъп до работното място, той няма пряко действие, той се отнася до публичните събития, т.е. двата аспекта, в които зеления сертификат ни засяга най-силно,
са концертите на музикалните състави, където се налага както музикантите да са, да имат такъв сертификат, така и публиката. Публични събития, които трябва да се отразяват от наши журналисти, където се налага журналистите да имат такива сертификати. По отношение на концертите успяхме да проведем два, като максимално бързо организирахме... Много соломоновско решение намериха в зала България. Поздравления! Благодаря! Максимално бързо успяхме да организираме тестването на тези колеги от музикантите, които не бяха вакцинирани. По отношение на концертите в зала България, разбира се, работим в партньорство и с филхармонията за осигуряване на мерките. Първата мисъл, когато излезе заповедта на министъра на здравеопазването, разбира се, беше да спрем събитията. Но честно казано, след като видяхме, че те могат да се получават, макар и с известни затруднения, мисля, че в диалог с диригентите и с ръководството на музикалната къща бихме могли да продължим да работим, ако, разбира се, живот и здраве и музикантите са здрави, защото не дай си Боже някой от тях да се окаже положителен при тестването, това вече би дерайлирало цял концерт. Благодаря ви. А също, госпожо Владимирова, заповядайте. Аз отново се оказвам със спорната привилегия да бъда последна. Господин Митев, благодаря за вашето участие и за концепцията, която сте ни предложили. Ще се възползвам от това, че вие сте първия кандидат, да кажа няколко думи към вас и към всички останали кандидати, и към самата себе си. Надявам се, даваме си сметка, че днес започват изслушванията за онази медия в България, която никога не позволи да бъде опитомена. За онази медия в България, която прави безкомпромисна, качествена журналистика, въпреки финансовите затруднения и въпреки това, че, например, миналия конкурс се превърна основно в един разговор за заплати, а не за качествена журналистика, както би ми се искал и какъвто може би шанс има този конкурс, за онази медия, която според института Reuters е на първо място по доверие. Много ми се иска да вярвам, че вие и останалите кандидати, и този, който бъде избран, ще си дава ясна сметка за отговорността, която носи и пред обществото, защото това е общественото радио, и пред колегите си, за това да им позволи да си вършат работата свободно и в съответствие с закона за радио и телевизия, който изисква безспорно осигуряване на един истински, а неформален плурализъм. Това до сега е не само мое усещане, то се потвърждава от всички наши мониторинги и до този момент Съвета за електронни медии като институция и регулаторен орган не е открил нарушения на тези текстове, които считам за особено съществени, защото плурализма е част от вашата обществена мисия или на вашата и на Българската национална телевизия. Ще започна с един въпрос. Вие досега участвахте в групите по промени на закона за радио и телевизия, за чието изменение казахте, че евентуално и несигурно събитие. На мен не ми се струва така, защото проблемите са сериозни в медийната среда и ние всички трябва да говорим и да търсим начин да ги решаваме. Участвахте като експерт. В случай обаче, че бъдете избран за генерален директор, кое смятате и за кое бихте настоявали да бъде променено в името на по-добрата позиция и в името на доброто на Българското национално радио? Основно бих се фокусирал именно върху по-подробното на дефиниране на обществената мисия на радиото, тъй като в момента тя е дадена доста общо, което е нож две остриета. От една страна, това дава възможност на множество нови инициативи да бъдат припознати като част от обществената мисия, но пък от друга прави по-трудна защитата от критики, защо радиото прави това, защо прави друго. И малко се губи връзката между обществото, което радиото трябва да обслужва, и функциите на БНР. Затова смятам, че е изключително необходимо като първа основна стъпка във всяко едно развитие на управлението на обществените медии, да се започне от това обществото чрез законодателния орган да ни каже какво точно очаква да правим. След това вече радиото ще може в тези рамки да оцени какви ресурси са необходими за да изпълнява тези задачи, защото сега и музикалните състави, и архивите, те се възприемат като част от обществената мисия, но ние ги възприемаме като такива някак по навик. Те не са
разписани в закона като такива. А музикалните състави фигурират в закона чрез една добавка от преди няколко години, която е буквално две думи в една алинея, а архивите не фигурират изобщо. Смятам, че обществото наистина трябва да припознае значението на тези неща и да ги включи в обществената мисия на радиото, за да можем и ние ясно да отстояваме защо искаме определено финансиране, защо искаме определен начин на управление. Във вашата концепция ми се струва, че не откривам теми, които считам за дефицити за Българското национално радио, макар че вие формално успявате да спазите лицензията си. Там става въпрос за предаванията, свързани с детски и младежки предавания, както и за уязвимите групи. Да, полагат се старания, да, по отношение на параметрите на лицензията и числата, вие сте в рамките на закона и все пак не ви ли се струва, че там все още има необходимост да се работи и да се допълни? Така е. Работата в тези аспекти е вече започнала. В резултат на проверки на нашия вътрешен одит, програмна дирекция е разработила доста подробни документи в тази посока. През миналата седмица беше приета и програмна стратегия за всички програми на БНР и план за развитието им през следващата година, като идеята на програмната стратегия е да се разработват от тук нататък такива годишни планове. Това ще ни помогне да изчистим тези известни дефицити. Така е по отношение на предавания за групи в неравностойно положение, предавания за българите в чужбина, има какво да се желае. Каква е ситуацията с разследващата журналистика? Не такава, каквато би трябвало да бъде. Необходимо е да я засилим, необходимо е да засилим повече. Разследващата журналистика изисква наистина първо по-голям ресурс от към време и средства и второ и може би по-важното, ясното усещане у журналиста, че организацията, за която работи, ще застане зад него и ще го защити, тъй като разследващата журналистика винаги създава риск за сигурността на журналиста и наистина надявам се радиото да може да покаже както с вътрешни правила, така и с категорични действия, когато е необходимо, че е готово да защити всеки от своите журналисти. Вие ще поемете ли ангажимент пред нас, че сте готов, ако бъдете избран, да застанете за журналистите на Българското национално радио, за екипите, които работят с тях и да произвеждате такова съдържание, което като цяло е дефицитно в българския медиен? Категорично да. Произвеждането на такова съдържание ще бъде насърчавано. Във вашата концепция на няколко места вие поемате определени срокове, ангажирате се със срокове. Вие знаете като юрист много добре, че вашата концепция в случай, че бъдете избран, става неразделна част от договора за управление. Аз приветствам подобна смелост, но там са поети срокове, свързани както с музикалните състави, за които колегите преди мен вече говориха и няма да повтарям, така и с други теми. Можете ли да се ангажирате, че когато и ако и имате възможност да изпълнявате тази роля, тези срокове ще бъдат спазени, а не са просто представени, за да имаме ние една добра представа от тази концепция, която получаваме? Тези срокове са свързани основно с първия етап, а именно разработването на стратегии за управление на определени дейности в радиото, включително музикалните състави. В рамките на един 3-годишен мандат, ако в първите 6 месеца до една година не успеем да разработим такива стратегии, които после да следваме, едва ли има шанс да се постигне някакъв видим резултат до края на мандата. Именно за това съм заложил тези срокове и ще направя всичко възможно, заедно с ръководния екип на радиото, те да бъдат спазени. Благодаря ви. Кой е основният проблем, който стои пред бъдещия генерален директор на Българското национално радио, който трябва да бъде решен възможно най-скоро? Трудно ми е да дам приоритет на един пред друг, но може би наистина най-важното ще бъде да постигнем някакво повишаване на доходите на хората, защото това оттам нататък ще се отрази върху всички следващи процеси и постигането на заложените цели. Добре, благодаря, дано който и да бъде избран, да успее да повиши доходите на хората, което е без съмнение изключително важно и да им даде свободата да правят тази качествена журналистика, която правят. Аз завърших. Благодаря ви. Аз също ви благодаря, колеги. Надявам се, че сте задали всички въпроси, които
сте имали към кандидата, имахте това време. Аз имам три бързи. Имате ли зелен сертификат? Да. Имате ли фирма? Не. Води ли се срещу вас дело някакво? Не ми е известно да има такова Много нещо. Благодаря. Това беше изключително важно. Това са въпроси, породени от нашия конкурсен опит. Благодаря. Сега е ред на въпросите на колегите от Българско национално радио. Вече има няколко. И благодаря за тях. Започвам с въпроса на колежката Десислава Семковска или Семковска, извинявам се, не знае къде е ударението. Тя пита, може ли господин Митев да сподели вижданията си и намеренията си относно Радио България? Благодаря. Смятам, че Радио България има огромен потенциал за развитие и този потенциал трябва да се използва. През последните години Радио България създаваше основно текстови материали в интернет, с изключение, разбира се, на ефирната програма на турски език. През последните няколко месеца се възобновиха звукови емисии, които отново се разпространяват в интернет, новини от деня и седмицата на всички езици, в които работи Радио България. Аз съм изключително приятно изненадан от ентусиазма, който виждам у колегите в Радио България, когато започнаха да правят тези емисии. И смятам, че това е много ясен знак, че те имат желание да вършат нещо повече, имат желание да се развиват и ръководството на радиото трябва да им представи тази възможност. Има множество идеи за нови материали и подкасти, които Радио България може да създава на различни езици, както за чужденците в България, така и за българите в чужбина. И смятам, че това е посоката, в която Радио България трябва да се развива. Благодаря. Ася Чанева пита, с оглед на последните социологически анализи, БНР намалява рейтинга си в последните месеци. По какъв начин смятате да повишите слушаемостта и чуваемостта на програмите в страната, по-конкретно на програма Христо Ботев? На много места в страната програмата не може да се хване ефирно. Да започна от последното. По отношение на предавателната мрежа, в началото на следващата година изтича действащия договор на радиото за разпространение на програмите и това е един много подходящ момент да се направи един по-подробен анализ и да се предложат мерки за развитие и оптимизация на предавателната мрежа, така че да се подобри достъпността на ефирните ни програми. Колкото до атрактивността на самото съдържание, смятам, че програма Христо Ботев трябва да запази своето качество на културна и образователна програма, но като се опитва да бъде по-достъпна за всички възрастови групи, като се може би като разшири жанровете, които представя на своята аудитория. Колкото до спада в слушаемостта, преди всичко трябва да анализираме какви са причините за този спад. Факт е, че в месец юли имахме изключително висок пазарен дял, който в следващите два месеца леко намаля. Но все още не е приключил анализа на причините за това. Предполагаме, че до голяма степен те са свързани и с политическата обстановка в страната. През месец септември почти всеки ден предавахме от Народното събрание, което едва ли е възможно най-интересната програма за широк кръг от нашата аудитория. И разбира се, след анализа ще бъдат предприяти съответни мерки. Може да поспорим по това твърдение за парламент. Добре, благодаря. Елица Доцева казва така, въпреки намаляването на доходите на работещите през 2020 година, разговорите и обсъжданията за правилата на оценка с господин Митев давали уверение на всички нас, че проблемните критерии и правила ще бъдат отстранени с диалог, обсъждане и разбиране, както се случи с приемането на правилата за оценяване. Да, както вече споменах, коригирането на тези правила със сигурност ще мине през диалог с работещите. Затова и в случай решихме да използваме пряка анкета, директно допитване, анонимно до всички служители на БНР, като допълнение към разговорите, които водим с лидерите на синдикални организации.
Аз благодаря. Повече въпроси не виждам от колегите от радиото. Моля изявленията, които получихме от артист-оркестрантите на БНР да бъдат дадени на тримата кандидати за генерални директори. Ще го получиш и ти след малко. Аз благодаря за участието, благодаря за куража, благодаря на всички, които сте тук и до скоро. Благодаря ви за вниманието и възможността. До скоро.